от лицето с двоен конец. Първо вземаш 2 бримки, след това вземаш още едни отпред, връщаш се обратно и спускаш ги. Пак двете напред, връщаш се и спускаш другите. Сега пак така. Ето така. Свиваш двете напред. Връща се другите две. Чакай се. Кане, ти в очите ми са нагряла, Вълни. Хайде. Така кажи, че плече. Тъй. Ето. Свивам така. После така. Марти, опитай да му събличеш речето. Да му събличеш? Да, опитай се. И чакай, да се съблича леко. Хайде, махни се. Нека ги не саме толкова. Хайде. Готов ли? Да.